La señora Panayotova. Председател, колеги, вече 15 януари и всички видяхме, че миграционна вълна от българи и румънци няма, а спекулациите за мащабите й са нереални. В контекста на предстоящите европейски избори трябва да направим следните основни изводи. Първо, не бива да допускаме негативната кампания да доминира европейския дебат. Националните правителства и европейските формации не трябва да попадат в капана на пронационалистическите и антиевропейски партии, заимствайки тяхната риторика с цел краткосрочни политически дивиденти. Подобни стратегии представляват скриване от реалните проблеми и нужди на европейските граждани, чието решение изисква структурни реформи, повече образование за икономически растеж, повишаване на заетостта, особено сред младите. Подобни кампании крият риска да се забрави вярата в хората и приносът на имигрантите към икономиката и обществото на приемащата страна. Личен пример дава българинът Пламен Петков, който загива трагично 2012 спасявайки 5-годишно момиче във Великобритания от удавяне и бива удостоен посмъртно с кралския медал за доблест. Незачитането на фундаменталното право за свободно движение е опасно за стабилността на Европейския съюз в дългосрочен план с оглед на мултикултурните общества, в които живеем. Както спомена и заместник-председателят Рединг, според Евробарометър гражданите посочват това право като най-положителен ефект от интеграцията, а Европейската комисия отчита нарастване на брутния вътрешен продукт с минимум 1% в страните приели работници от Източна Европа. Нека не поставяме под риск това постижение за конкурентоспособността на Европа чрез използване пълния потенциал на единния пазар. Благодаря. Gracias, colega. Tiene 2 minutos para su intervención la señora Sylvie Guillaume. Madame, Monsieur les commissaires, chers collègues, la liberté de circulation des Européens est un droit fondamental auquel une très large majorité des concitoyens sont très attachés. Ce principe est au cœur de la réalisation de la citoyenneté européenne. Dans ce débat, il faut d'abord et avant tout